Пореден рекорд за Кристиано Роналдо, но този път извън терена. Футболистът на Манчестер Юнайтед стана първата звезда в света с над 400 милиона последователи в Инстаграм. Роналдо има 404 милиона фенове в социалната мрежа. Топ 5 на спортистите с най-много последователи в Инстаграм допълват Лионел Меси с 308 милиона, Неймар с 170 милиона, Леброн Джеймс с 112 милиона и Дейвид Бекъм с 71 милиона последователи. Кристиано Роналдо, благодаря на своите Hi guys. Здравейте хора! 400 милиона! Вау! Какво число! Мога да кажа... Искам да ви благодаря от сърце. Аз ще споделям моят живот с вас. Всички неща с вас, защото го заслужавате. Благодаря ви! Да направим още 100-200 милиона!